Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Литака 10 и днес ще ви кажа това, само да кажа, че това е първи епизод от как да си направим по-точно. И сега ще ви покажа как да си направите ето тази двойно по-мощна изстрелвачка от ето тази тук, която показвах миналия път. И сега съм я заредил. И другата съм заредил всъщност. И ще ви покажа коя колко повече изстрелва. Значи, тук ще ви покажа сега тази. Тя отнема по-малко време. Обаче унази повече време и тя е по-малко изстрелва, а тази повече. Така. Сега ще видите колко по-силна е тази изстрелвачка. Ето, видяхте колко далече високо ми изстреля. Сега ще ви покажа другата колко изстрелва. Ще видите каква е огромна разликата. Макар че и двете са по-мощни от първата, която пък вече изобщо е скапана и не изстрелва нищо. Ето видяхте, тази ми изстреля много по-малко, а тази повече. Така, искам още нещо да потвърдя, че тук не се маха само TNT-то, но и редстоуна и за да ги заредите, трябва да си сложите редстоуна за заобиколите пак и да си го заредите. Аз смятам да я заредя. Така, и това е. Махате Pleasure Plate за всеки случай, може да го сложите малко тук, за да може да изстрелваме по-лесно, без да се. Опа, това не трябва да е така, но може и без. Може и с шипчета. И без това съм на креатив. Така, намирате си място и правите така 5 купчета обсидиан. После нататък продължавате с още 4. Нататък още 4. И после тук още 3. Сега след това го запълвате цялото, без тук. И после го издигате. След това правите така. Заграждате го. И тук обграждате с TNT. След това тук правите ето това. И на която цена искате можете. Слагате тук една стълбичка. И слагате редстоуна тук. И ето, че е готова. Така сега да я тестваме дали се получава. Да, получава се. И ви изстрелва супер високо. Още един път с другата. Хи-хи! Точно преди почти машината за камъни. Това беше всичко от мен. Аз бях Литака 10. Надявам се клипа да ви е харесал и да съм ви помогнал. Ако ви е харесало, абонирайте се, харесвайте клипа и ще качвам повече клипове. Довиждане!